Вие сте с Hotspot при мен, има две прекрасни млади двойки, така, момче и момиче, нали така? Не точно. Ми не. Ами как? Ами не точно, момче. Стефан, съм казал. Момче, момче и момиче. Да. Така ли? Какво? С кого ходиш? Не, ще го се. Няма лошо. Как се казваш? Аз ли? Аз съм Найки. От колко време сте заедно? Ами, 3 месеца. И как е? Бива. Ядосва ли те от време на време? Много. Как? Ами, да. Какво го правиш? Бия го постоянно. По какъв начин? Ами, шутове, тупаници. Има ли някакъв подтекст или просто наистина шутове и тупаници? Не, ние дори не ходим. А вие не ходите официално, само... Да, то подсъзнателно. За удоволствие? Да. Добре. Кога ще поздравите днес? Не знам. Свети Лука. Всички поздравявам вас. Ти? Свети Лука, гаджето и така, приятелите, всички, които обичат фрирана, байковете и скейтинга. Какво казваш? Мерси, мерси, че ме поздравяваш. Ти каза гаджето всъщност. Не той, моето си гадже. То мани го това. Аз тебе те поздравявам. О, не мерси. Шегувам се и аз те поздравявам. Ти го ще поздравиш. Хани. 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 Кой е Хани? Една приятелка. Какво ще пожелаеш? Еми да е много яка. Добре, и последно песента, която ще чуем е... Мартин Гарик, Animals.